През 1880 година изобретателят Джордж Исман и бизнесмена Хенри Стронг основават Eastman Dry Plate Company в Рочестър, щата Ню Йорк. Кодак е името на първите фотоапарати, произведени от фирмата, които се оказват толкова популярни, че Исман регистрира името като търговска марка на 4 септември 1888 година. Този ден се приема за рождената дата на компанията. Това ни казва историята за фотографският гигант с надвековна история. Ние можем да напишем още малко в нея, представяйки EasyShare Max Z990, най-новият полупрофесионален фотоапарат на Kodak, който в момента се продава у нас. Започвайки от видимата за обикновеното човешко око част на фотоапарата, констатираме, основният използван материал е много здрав метал, комбиниран с магнезиево шаси. Екстериора не е податлив на цапане и драскане. Формите са почти стандартни за такъв тип апарати. Защо казвам почти ли? Защото при ръкохватката пространството е леко по-издадено, но това е направено с цел по-голямо удобство при ергономия. Самото тегло на фотоапарата е 850 грама, а размерите му 92,5 мм ширина, на 85 мм височина и дебелина от 12,2 мм, като това е пространството в най-тънката точка. Производителят не споменава това около ръкохватката, но то около 3 пъти повече, както вече казахме, с цел. Нека хвърлим малко по-широк поглед върху сензора на Z990, тъй като той е един от основните критерии при избора на фотоапарат. Имаме BSI CMOS с размер 1 към 2,33 и 12 мегапикселов еквивалент. С него максималната разделителна способност на снимката е 4000 към 3000 пиксела. Диапазонът на светочувствителността е от ISO 125 до 6400. Другият показател, по който избираме апарата си, както и сами се досещате, е оптиката. При Z990 тя има с какво да ни впечатли. Нейната максимална апертура е f2.8 до 5.6, а еквивалента на фокусното разстояние от 35 мм е 28 до 840 мм на малко по-достъпен език. Това е доста добро дълго фокусно разстояние, равняващо се на телефотообектив. Експозицията, т.е. осветеността на снимката, има максимално време на затвора от 1 секунда, а минималното е 1/2000 секунда. Ако сте решили да заснемете видео, Kodak EasyShare Max Z990 ви позволява и това. Той е Full HD с 1920 към 1080 пиксела максимална резолюция и 30 кадра в секунда. Има и втори вариант за HD 720p с 1280 към 720 пиксела, отново с 30 кадра в секунда. Ако пък сте решили да снимате дълго видео, а нямате много памет в апарата, то на помощ идва ръчният WVGA режим с 640 към 352 пиксела, отново с 30 кадра в секунда. Гнездо за допълнителна светкавица не е налично, но вградената, която от изкачащ тип може да се похвали с завидно добро осветяване. Минималното разстояние е половин метър, а максимумът 9 метра, което е повече от 2 пъти от това на апаратите от аматьорският клас. Но при тях зареждането става посредством 2 батерии от АА тип, а тук количеството е увеличено до 4. Периферията на Z990 е пълноразмерна. В нея откриваме USB версия 2.0, AV изход и гарантиращият кристално чиста цифрова връзка HDMI. Имаме и слот за Secure Digital карта, разпознаващ SDHC и SDXC. Освен тях, фотоапарата има и 128 МБ вградена памет. Освен на визиора, композицията на кадъра може да бъде видяна и на 3-инчовият TFT LCD дисплей с 460 000 пиксела. Същия е статичен и няма ротация. Цената си от по-малко от 400 лева, този фотоапарат е много добро и достъпно предложение за прохождащи в професионалната фотография.